Колко любов към книгите може да се побере в една съвсем малка книжарница, скрита въгъла на жилищен блок? Отговорът е много и достатъчно, за да гласуват читателите и за четвърта най-обична книжарница в София и шеста в България. Зад щанда й е Майя Чанкова, но зад нея е цялото й семейство. Дизайнът на малките неща тук е дело изцяло на дъщерите й, а блогът, в който активно общуват с читателите, работа на съпруга й. Нарекохме ги книжно семейство, заради безусловната им любов към литературата, която изпълва това пространство. Как стана така, че във вашето семейство тази любов е семейна черта? Ами тя е наследствена, не само семейна, разбира се. Така са ни възпитавали нас като малки. Такива са професиите на родителите и на двама ни. Но постепенно, така, с годините, каквото и да правихме, се стигахме до книгите и накрая се получи книжарница. Аз съм редактор в факултета по журналистика и преподавам увод в книгоиздаването. Още от началото, може би първия курс по книгоиздаване в България в висше училище беше моят. И от тогава продължавам вече 20 години. Много е хубаво да работиш с студенти, да виждаш как идват неориентирани и как след 2-3-4 години разсъждават уверено за книгите, за литературата, за книгоиздаването, да ги виждаш на всеки панаир на книгата от всички щандове, да ти се усмихват познати лица, да те поздравяват и въобще да виждаш как дават нова енергия, нови идеи, нови сили на книгоиздаването. Успели сте да възпитате явно любов към книгите и у децата си. При вас тази любов какво отражение взима? Сега съм свикнала около мен да е пълно с книги от съвсем малка. Има моменти, когато вкъщи не е имало място за някои други неща, защото има книги навсякъде. И това е една нагласа, която е част от мен, от начина, по който възприемам света и през книгите и нещата, които съм прочела, ми дават и друга гледна точка. И разбира се, безброй сюжети, които просто стоят и чакат на готово да бъдат взети и развити. Занимавам се с анимация и последният ми проект, например, беше много тясно свързан с 8 романа, за които заедно с други аниматори правихме нещо като трейлери, което се получи много интересно и мисля, че по този начин, поне наскоро, доколкото знам, не е правено. Са просто трейлери, а пълноценни анимационни филми за книги. Скоро някъде имаше една дискусия как децата все по-малко четяли, как ще ли да израснат неграмотни и така нататък. И някой казваше възмутен, ами какво сега да вземем да им правим рекламни клипчета, за да ги заинтригуваме, защото те нищо друго не четат, а само гледат телевизия и интернет. При което аз съвсем спонтанно казах, ами да, разбира се, точно така ще ги заинтригуваме и това се практикува в цял свят. И какво лошо има, ако щете дори в книжарница, в библиотека или в училище да има екран, на който тече такова филмче. Най-забавно ми е и най-интересно с малките читатели, защото много обичам да ги изкушавам и да ги подстрекавам. Родителите малко ме гледат така озадачено, защото им предлагам понякога книги, които те смятат, че още е рано да четат. А то не е така, никога не е рано една книга да се прочете. И така си имаме разговори с тях по-различен, не е формален и нещата се получават.
За 15 години зад щандове с книги, Майя наблюдава как се променят и хората, и нуждите, и вкусовете им. Споделя ни, например, че все по-малко се търсят приключенски романи за сметка на фентазито. Много по-различно е търсенето, защото има много повече източници на информация. Идват хората с извадени от интернет, с изрезки от вестници, с гледано по телевизията предаване или слушано по радиото. Имам куриозни случаи, разбира се, идват и казват: искам една книга, дето не знам как се казва, не знам от кой автор е, не знам за какво става дума, но на корицата има една ръка. И започваме оттам, нали? Аз почвам: ама къде я видяхте, ама за какво става дума, подпитвам от тук, оттам, търся в интернет, търся си по рафтовете и накрая я намираме. Така че всичко е възможно да се търси по всякакъв начин. Книжовният живот много се оживи последните 2-3 години, може би особено последните месеци. Откриха се нови средища, дори до така степен, че ми е трудно вече да отразявам всичко в моето предаване за книги по университетското радио. Просто не успяваме да стигнем до всички събития. И това е много хубаво, щом има публика за всички. Ще има и читатели. Да. Динамика, защото четенето изглежда самотно занимание, но всъщност не е. То е предпоставка за социални контакти също. И аз гледам тук, не случайно говорих за малките читатели, че ако не отгледаш малък читател, няма как да имаш голям после. Малките читатели последните години един друг се заразяват с желание за четене, защото става модерно. Тази представа как седи един очилат под одялото с фенерче и чете сам, е малко устаряла вече. То просто е модерно в момента четенето в някаква степен, бих казала, и слава Богу, защото тези са хората, които след 10 години ще завършат и ще продължат нататък да правят това, което ние досега сме правили, и се надяваме, че ще са повече. С това завършва нашият къс разказ за това как се възпитават читатели, студенти и деца в любов към книгите. Авторът – едно усмихнато книжно семейство от една малка книжарница в ъгъла на жилищен блок.